профессор Знеповский, уважаемый господин Петров, уважаемый господин Харанг, уважаемый господин Златев, скъпи приятели. Благодаря, че ме поканихте на това събитие, което със сигурност утвърждава една сентенция, в която ние вярваме, че думите отлитат, а написаното остава. И е добре да се пише. И е добре да се помни. Да се помни уроците на историята, за да не се повтарят зловещите грешки от недалечното ни минало. Този труд, който всички днес държим в ръцете си, той е резултат на усърдна и издълбочена изследователска работа в продължение на години. Тази книга прекрасно съчетава с всичко, което тя ще ни разкаже, покаже, документира и допълва тематичните издания от поредицата и с архивите на Държавна сигурност. Разбира се, един от най-безспорно важните въпроси на българския преход и един от най-обсъжданите въпроси на българския преход – ролята на структурите на Държавна сигурност. Радвам се, че тези изследвания се правят. Стискам ръката и благодаря от все сърце на всички, които ги правят. Благодаря на тези, които ги подкрепят, на отговорните медии, които ще посочат постигнатото в нелеките усилия на нашите учени, за да разберем миналото, за да го предадем по един достоен начин на следващите поколения. Благодаря и на комисията по досиетата, която организира по един достоен начин този огромен по обем и съдържание архив. И аз съм сигурен, че има още много години отговорна работа пред тях, за да може да помогнем на всеки в тая държава. Изследовател, студент, ученик, гражданин, който иска да знае, за да може да научи, а след като научи, да може да помогне на държавата си да гледа напред, а не назад. Доскоро единствената достъпна гледна точка, гледна точка историята на Държавна сигурност, беше мемуарна литература, която по-скоро беше писана от самите бивши оперативни работници. И благодарение на системната дейност на комисията по досиетата, това вече е зад гърба ни. Четвърт век след кръголясването на Берлинската стена, трябва да признаем, че у нас не бе извършена смяна на елитите. Същите стари лица от същите безскрупулни служби за сигурност на тоталитарната държава продължават и днес с опитите си да доминират нашето общество. Същите сенки от миналото се прехвърлят и към настоящето. Те правят всичко възможно да променят дневният ни ред, да ни залъгват колко прекрасен е живота по време на комунизма, един живот в несвобода, един живот, в който ние бяхме откъснати от нашата естествена среда на развитие, а именно европейските народи, а именно демокрацията. Такава, каквато беше зададена от нашите революционери, нашите родители, от българските патриоти, още с раждането на третата българска държава. Същите тези сенки от миналото продължават и днес да възпроизвеждат митове за държавна сигурност, за нейното съществуване, за начина, по който тя действа. Нещо повече, дори по някакъв начин се запазиха и моделите на подбор на кадри, за които продължава да се разпространяват такива митове. Аз съм изключително впечатлен. Получих книгата предварително, хвърлих едно око и съм впечатлен от подхода, който е избран от авторите. Момчил Антодиев и Мария Дерменджиева. По-различен подход. Много интересен, защото това е наистина първото изследване, което ни представя истината за държавна сигурност чрез анализ на професионалните биографии на оперативните работници. Едно голямо достоинство на тази книга е, че тя изследва характера на комунистическия режим. От професионалните биографии на оперативните работници
авторите правят един много важен извод. А именно, че кадрите на държавна сигурност са подбирани не заради техните качества и достоинства, те са подбирани заради техния происход и заради верността към режима. Няма да се уморя да повтарям, че през последните 26 години ние пропуснахме възможността да пратим комунизма в музея с всичките му метастази, с цялата истина за него. Но това не бива да ви отчаява и не бива да се предава. Това ще се случи, рано или късно, и като държавна глава. Аз работя за това. Длъжни сме да разчупим този печат на мълчанието, тази омерта. Разбира се, че трябва да говорим със своите деца на висок глас и ние трябва да им кажем истината за комунизма. И разбира се, че трябва да почитаме жертвите на комунистическия режим. И абсолютно недопустимо за мен като държавна глава е с лека ръка да поминаваме факта, че време на комунистическия режим човешките права бяха погазвани грубо и като правило. Това беше нашето ежедневие. И затова и преди няколко седмици приех с удоволствие да стана патрон на инициативата на депутати, общественици, учени, така че в учебните програми на българските училища да бъде включено с подобаваща тежест и по един обективен начин в неговата комплексност да посочим и да инициираме изучаването на историята на тоталитарните режими на 20 век. Няма как да скъсаме соковите на миналото, а няма да имаме самочувствието, че сме го направили, ако не дадем шанс на млада и демократична България, именно чрез достойното осмислене на миналото. Трябва да дадем една точна, коректна и безкомпромисна и безпристрастна оценка на всичко, което комунистическия режим извърши, именно и с неговите предателства национални, не едно, именно и с огромното разделяне на българите, което бе извършено, както и тотално отричане по времето на комунистическия режим на българският национален идеал и интерес, дефиниран от българските възрожденци, революционери и будители. Никога не бива да забравяме, че и това беше и най-мощната държавна машина, но и трябва да си направим изводите, че и най-жестоката машина на държавна сигурност оказа безсилна пред волята на хората и тяхното желание за демократично развитие и човешки права и свободи. Бих искал специално да поздравя, разбира се, авторите, да благодаря на фондация Конрад Аденауер, да благодаря на всички, които подкрепят популяризирането на тази тема, така че да осмислим близкото минало по един достоен начин. Наш дълг е отговорно и последователно да работим за това цялата истина за комунистическия журнализъм на България да достигне до гражданите. Тогава, когато направим това нещо, ние ще имаме самочувствие, ние ще имаме и достоинството, което искаме да имаме, че сме се отнесли към историята по един достоен начин, че сме научили уроците си от историята. Тази история, която се пази в документите, тази история, която се пази в архивите, тази история, която можем да чуем от свидетелите и тази история, която искаме да завещаем по един обективен начин на нашите деца и внуци. Благодаря на всички, които помагат за това. Благодаря.